Казвам се Нина Ставрева. На 39 години съм. Образованието съм завършила в Икономическия университет Варна с специалност аграрна икономика и педагогика. От 18 години работя като преподавател по икономически дисциплини в професионална земеделска гимназия Климент Тимирязев в Каварна. Омъжена съм и съм горда майка на 2 прекрасни деца. През последните 4 години бях общински съветник в Общински съвет Каварна и председател на постоянната комисия по духовни дейности, образование, култура и проблеми на младежта. Уважаеми съграждани, реших да участвам в предизборната кампания и да бъда кандидат за кмет на Българската социалистическа партия, защото усетих подкрепата на много от вас. Аз живея тук. Тук е семейството ми, тук е работата ми. Тук са приятелите и колегите ми. Нашият град е целият ми свят. В неделя ни предстоят избори. Избори, които са с жизнено важно значение за Каварна и за жителите на общината. Защото общината ни опустява. Нерешените проблеми са много, а хората очакват позитивни промени. Промяна в целите, промяна в действията, промяна в резултатите, промяна в отношението към хората. Многобройните ни срещи в рамките на предизборната кампания с вас ни показаха, че ангажиментите, които поемаме и задачите, които сме очертали в програмата за работата на кмета и Общинският съвет, отговарят на вашите желания и нужди. Управлението е екипен процес. Аз и общинските съветници от Българска социалистическа партия сме готови да работим честно и открито, с екип от знаещи и можещи хора. Съзнаваме колко много усилия и енергия изисква обществената работа. Ние сме готови да работим упорито за вас, с вашето активно участие, под вашия поглед и контрол и с вашата подкрепа. За нас ще бъде важно да постигаме целите си с почтенни средства. Искаме Каварна да е градът, в който се раждат и учат децата ни, в който работят и създават семейства. Каварна се нуждае от ново управление, от нова енергия, от ново отношение към хората, за да постигне желаната промяна. Като отчитаме направеното до момента и говорим с уважение за него, ние смятаме да пренаредим приоритетите за бъдещето развитие на община Каварна, като на първо място залагаме на открито управление и отношение към хората, на ефективно стопанисване и управление на общинската собственост, на съсредоточаване на основните общински дейности в общински предприятия, на поддържане и модернизиране на базата в училищата, детските градини и детската ясла, запазване и, ако е необходимо, преструктуриране на общинската болница, повече самостоятелност и ресурс за населените места, повече грижа за хората по селата, защото уважението към възрастните хора е мерило за културата и мъдростта на едно общество. Приоритетно развитие и на крайбрежната зона. За да тръгнем заедно към едно по-добро настояще, ви призовавам и очаквам да ни подкрепите, като гласувате за нас с номер 7 в интегралната бюлетина на 25 октомври.